След освобождението, поради това, че трябва да се правят едновременно толкова много неща, се позабавя отварянето на Висше богословско училище. Но при честването пак на екзархията, на годишнината на 25 години от основаването на екзархията през 1895 година, в София след една голяма тържествена литургия и празник в църквата Свети Крал Света Неделя, тук на нашия площад, министри, иерархия, църковен народ решават, че е важно да се направи един знак, един паметник на българската екзархия. Инициативата започва с изграждане на сграда, в която австро-унгарският архитект Фридрих Грюнангер репликира традициите на Първото българско царство, смесвайки ги с модерния по това време стил сецесион. Двама министри участват в първата инициатива. Единият е Константин Величков като министър на просвещението. Тоест инициативата започва през 1895 година и след това, поради историческите обстоятелства, най-вече забавянето идва заради войните, към 1911 година вече имаме направени договорки между Светия синод на Българската църква и българската държава с правителството да се открие богословски факултет към университета. Схизмата, наложена през 1872 година на Българската църква, се явява катализатор на този процес. Тоест, за нас се затваря доста възможности с схизмата и през откриването на богословски факултет в Софийския университет ние вече наистина придобиваме една възможност да имаме самостойна, независима българска висша иерархия, която да получава своето образование в родна богословска школа, именно в Софийският университет. В продължение на 3-4 години работи една комисия, на която председател е професорът Васил Златарски, известният историк на средновековна България, заедно с още двама членове, които са представители на Светия Синод. В самото начало на 1923-та тази комисия вече е одобрила трима професори за първи преподаватели в Богословския факултет. Професор архимандрит доктор Евтимий Сапунджиев. Следващият е професор протопрезвитер доктор Стефан Цанков. Той по-късно ще стане академик. И третият е един представител на руската школа, който е емигрант в България. Това е професор протоиерей Рождественски. Той не преподава в Богословския факултет, защото не е в състояние и на есента, още при първите лекции, той е заменен от професор Николай Никанорович Глубоковски. Политическите промени на всяка епоха оказват влияние и на статута на Висшето ни богословско училище. В годините на социалистическия строй Богословският факултет е изваден от Софийския университет и отделен като самостоятелно висше учебно заведение – Духовна академия. След промените през 1991 година обаче, от ректората на Свети Климент Охридски е отправена покана за връщането му в Алма Матер. Факултет има като основна задача в днешното време да успее да преподаде, да преведе на съвременен език тези важни богословски послания. Християнството не е нещо устаряло, музейно, ретроградно, мрачно. За мен християнството е радостна вяра, вярата на надеждата, на любовта. Това е и ключово старание на днешните преподаватели в Богословският факултет. Да разкажем, да покажем, да намерим най-добрите думи за Бога, за светците, за църковната история, за да можем да преподадем на съвременния човек тези богочовешки истини. Днес, във времето, в което светът посяга върху най-големия ни дар – свободната воля, заменяйки го със свободата на избор на по-малкото зло. Днес, в епохата на култа към желанието на плътта, към алчното либидо, заело позата на свободата, докато ни квалифицира безмилостно в своята еротична йерархия, погазвайки образа на нашето достоинство. Днес, във века на триумфа на либералната демокрация, криеща се зад примамливия образ на абстрактния хуманизъм. Днес, в годините на диктата на виртуалния медиен солипсизъм,
плод на смеха на сатира, умело избягваш истината, наричайки отстъплението от нея толерантност. Днес, в апогея на това цялото сегашно, някой, някъде, някога търси деликатно със сърцето си истината за себе си, затворението на света около нас, за свободата от игото на желанията, за това кой съм, къде отивам, защо и сам ли съм във вечността. 100 години Богословски факултет.